главната. Огледах се и се сетих, че в столицата на България има доста чудесна турбина Чапкънов. В столицата Морската, Варна, турбина Чапкънов няма. И затова призовам всички, които сте тук, да съдействате Георги Чапкънов да се появи и във Варна. И по-хубаво, Георги Чапкънов, Варна, Морското момиче, Варна, скулптура на Чапкънов.